Здравейте, аз съм Шарух и Екси, както виждате, днес играем Garry's Mod Prop Hunt. Най-накрая си оправих играта и продължаваме с Prop Hunt по рейчката. Или като цяло на Garry's Mod играта, така. Добре. Прекрасно. В момента съм... Искам мандаринка! Или каквото е там, портокал! Добре, фак, ще бъда шише. Не, чакайте, чакайте, чакайте. Шише? You don't see me! Oh, fuck. Чакайте, че веднага можех да фейлна. Не, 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 отвори се със заве! Той е гръмна, но не успя да ме убие. Оле, боже! Какво напрегнато начало само? Ка, да разгледаме. Мале саламче! Искам да бъда салам. Ама, дали ще успея да го взема? Да. Не виждам никой. Саламче съм. Така. Готови сме. Така. Мютнах играта, понеже някакъв пич реши да пусне музика. Така. Стрелваме се нагоре. Обаче не мога да гледам какво става долу. Видя ме! За бога! Не. Фак. Нали то пич ме видя ли на ме? Нямам никаква идея. Леле мале. Минават като пълни бастуни. Добре. Каква та сянка бе? What the fuck? Мале. Има някакви нечовешки неща. Така. Има горе човек. Момент. Не искам да скучая, зато и просто да застана на този пиш до кръка. Който се движи, но не ме вижда. Фак! Това мога да боли! Не! Добре. Живи сме. Ето как една подигравка щеше да ми коства живота. И за съвсем мъничко щях да стана на пастет. Буквално. Добре, останахме аз, Були, Left Hand. И това сме, трима човека. Всички други умряха. Четирима. Тъй че... че Джоен или какво? То се самоби. Чакай бе. Изобщо го няма. А то от другия двор, добре. Минус един живот. Имаме минути 47 секунди, пичове. Трябва да оцелея. Трябва да съм бокара тук. И да покажа малко характер. Фак. Отвори. Пенчо. Така. Здрасти, бутилчета. Абе, влез бе. Мале. Останахме аз, бутилката и още един човек. Оя. Така. Трябва да внимаваме. Тук няма никой. Проблема е, че ето тук сега мога да набараме някой. Къде сте с хора, бе? Мац, пис. Къде сте, бе? Оле, боже. Няма никаква съдя. Ти са останали само два човека. Окей. Остана само един. Easy win! Fuck! Чете. Насам. Има парче месо. Здрасти, бро. Здрасти. Чудя се дали си взема рибката. Какво стреляш, бе, бастун? Никога няма да го отсе... не мога да се отвори. Здрасти, Зак. Мац. Не виждам. Не виждам. Така. Бро, какво? Трябва да туча. Ле. Човекът трепери вече. Еми, пичове, това е. It's GG и Props Wins. Така. Браво, бе, майнак. Не мога да ни оцелиш, така ли? Ужасна кадърик. Добре.
Сега ние ще бъдем слепички за 30 секунди, след което почваме и ние да ги търсим. 3, 2, 1, let's go! Така, къде ми е оръжието? Ей, сега ще ви разчупя аз. Вие малки саламчета и краставички, къде сте? А, фак, динята! Абе, what the fuck? Кой я мести тази диня, бе? А това е зелка. Ужас, аз почти умрях. Свалих си една четвърт от крафта. Тук имаме амута. Къде отиде то салам, бе? Старах на 30 кръв. Салам! Спри да се движиш! Ще се самоубия! За бога спри, ще се самоубия! What the fuck? То спирато си прави балка с мен. Не мога да го оцена! Fuck you! Абе, то не било толкова лесно, бе! А, фак, аз не трябва да цебя другите неща, обаче. Оооо! Витов! Браво, пича се бавките, защото много се е бала. Го убих най-накрая. Това проклето саламче, дето се криеше под легото, над легото и навсякъде. Така, сега. Да си включим фенерчето, за да бъдем детективи. И да открием останалите неща. Така. Оле, аз тук не знаех, че мога да се кача. То тук някой ако се качи направо директно е GG, то няма шанс да го открим. Станаха трима, двама, не мога да боя. Тази бутилка ми се стори, че мръдна. Мръдна ли бе, бутилчице? Не. Gravity Kill Stem, добре, остана само Yatsun Gaming. Yatsun Gaming, браво! И Yatsun Gaming умря. Сега е време за трети и последен рунд, където отново ще бъда проп. Така. Този път започвам апволтинга. Fuck off. Добре, пичове. За жалост трябва да приключвам до тук, защото този клип вече го снимам от един час, може би, защото какво ли не стана, сървърите ме кикват, глупости и така. Та, ако искате да гледате още Гарис Мод, харесате този клип, оставете при коментар и се абонирайте за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори, че аз мен, ще си им следващия клип. Чао!